Здравейте хора, пак съм аз. Не сме се виждали от доста време. След двумесечна пауза отново се завръщаме. Днешният влог ще бъде малко по-различен. Днес не съм сам, си и мой приятел съм. Ще покараме на добре позната пистичка покрай Бургас. Сега ще разтовариме машините и ще ви обясня какво се е случило с мотора през последните месеци. И ето, че свалих мотора и ще ви поговоря малко за промените, които е претърпял. Предполагам, виждате визуално, джантите са боядисани. Значи много добре се получи, доста свеж вид има. Другото, което съм сменил, е една звезда, която определя тайминга на свещите, която се намира тук под този капак. Ще ви прикача едно видео и за това. Също ще ви прикача едно кратко видео как боядисваме джантите. Това е общо взето каквото се е случило, нищо особено. Просто беше много топло и не ми се караше. Нямаше как да дойда да покарам в това топло време. Ще ви кажа и няколко думи за АТВ-то, което ще покара моя приятел днес с мен. АТВ-то е Yamaha Raptor 700. Много добра машина, много добре се държи. Предполагам, ще ви е интересно да го видите как кара. Очакваме и още момчета да се присъединят към нас. Малко по-късничко, предполагам, че като спадне още малко слънцето, ще дойдат. Така, машините вече са разтоварени. Мога да се преобличаме и да започваме. A few minutes later. И да направим едно кръгче с АТВ-то, да видим то как се държи. Имал съм преди години две АТВ-та, подобно на това. Бяха просто по-старички, пак Raptor 660. Браво! Това е Raptor 700, по-новичък. Има доста сила. Перфектна машина. И се парзаля много готино.
напред върви просто дели. Напред се върви. Обръщаме на дрифт, втора, трета. Ого! Твърде става доста скоро. Връщаме до трета. Бързал по целия завой.
така включвам се за един последен апдейт. Вчерашното каране приключи късно вечерта, около 10 часа. Като цяло ще направя един бърз разбор. Изкарахме се много готино с приятели, покарахме, посмяхме се, имаше и падания, за радост нищо фатално. Като цяло деня беше перфектен. Ако подобен тип съдържание ви е харесало, моля сложете по един лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Това ще е от мен за този клип и ай чао!